Казвам се Ангел Каракашев от България, на 53 години съм. И последните 4-5 години имам сериозен проблем с наднорменото тегло. След като опитах различни диети, нищо не се получи, реших да пробвам с операция в Турция. За операцията разбрах по Фейсбук и попълних формуляр. С мен се свързах координаторка на болницата Майя, която ми направи предложение, дадах и данните. След като получих предложението за операция, дойдох в Текирдак на място да се запозная с докторите, с условията в болницата. Останах удовлетворен и след като се прибрах в България, направих последна консултация с кардиоложката и с личния си лекар. И двете потвърдиха, че така операция е належаща. Насрочихме дата, след което пристигнах с семейството си в болницата. Операцията премина много експедитивно. За 3-4 дена се възстанових почти на 100% и в момента се чувствам добре. Нямам никакви забележки. Хората са изключително любезни и учтиви. Всичко, което бяха казали, се изпълни на 100%. Благодаря на всички.